Говорит Чердан, Стайков, прямое отчество Николаев. Передаем сведения. Извините. Из Руси. Много есть что разговаривать, и я должен извиниться за то, что, может быть, не понял на самом деле, как того я должен быть делать уже на испанском языке, так как нашего МИДа давно-давно, уже, может быть, недельку, как пребывает в Латинскую Америку, да? Вот, некоторые вещи буду сделать и на испанском языке. Потом, может быть, поставим что-то здесь, как-то будет видно, что такие будут есть и в тот ролик. Да? Да. Сериалы, латинские сериалы. Так, должно было быть. Ну, начнем с Болгарии. Так, имаме някакви малки допирни точки с Корнелия Нинова. По-скоро се опитва, както винаги, да хитрува. Предател тотален. Това е олицетворението на сестра ми Кремена, избягалата в Германия, както социалистическата партия. Още при отказването и от марксистската теория, се става един обикновен нацист и нищо повече. Една нацистка, избягала предателка от 70-те години, родена 90-те, направила поразите с детронацията на баща ми Николай и предала както и комунизма, така и демокрацията. Пълен изгнил боклук. Ето това е Корнелия Нинова, ето това е Кремена Стайкова, Николаева, Кирилова, сега Маринова, с нейната дъщеря Цветелина, която е още по-голям буклук, когато си правиха европроекта явно. Може би дори Йоана тогава не е съзнавала, че тя е била в съдружие с престукашния Асен от престрастните, през тамошния Асен, който е корумпираният от даден от службите да откраднат и да направят първия проект, който почти цяло аз осъществих. Нека да не се слагам толкова чак лаври, но се знае как бяха нещата. И там пък имаме сега още един Асен. Там са асеновците, драги мои. Там е и САЩ, Йоана Стоева Асенова, USA, USA, да. Буено, ай, ще го кажем, може би, после. Есея, ми екс, ла мадре де ми хиха, ея ес, United States of America. Кларо, пуес. Су авуело Асен, ея Йоана, и ла фамилия, номер де фамилиар, е Стоева, о сея. Донела, es lo que creen, intentan de hacer, enseñar al mundo esa parte de Donbass, la que todavía Ucrania está ahí y no quiere retirarse, ¿no? Pero espero que nuestras tropas, pues, muy pronto arreglarán este asunto. Корнелия, какво искам? Не иска да ме убие от рак, възможно най-бързо. Нормално. Аз сам искам да си пуша, така че в това отношение нямаме проблеми. Разбира се. Затварят ядрените инсталации в Германия, именно защото аз имам ядро. А тя е тъпа патка и няма нищо. И иска просто по-бързо да, възможно най-бързо да отиде колкото се може повече в отрочето, което е също един предател и явно с изгнила отроба от завещанието ми. Не само това, иска същото време и да има пълен контрол над храните, които купувам или имам възможност, реша да купя откъдето, както и както тя да го осъществява. Не случайно и нейните незаконни, откраднати от държавата, да се счита от мен, посредством баща ми и прочие, заводите и
Да, през Николай мъже е в съдружие с един друг Николай, който си знае какво искам да кажа, които пък са в съдружие и с Йоана Стоева, всички с тези едни крадци и оберджии в цялата тая скапа на България и тези всички тези скапани богове и боговски неща, където света ви е дал право да ги правите, просто трябва да ви се отнеме това право немедлено. Да, да ми контролира храните, колкото може по-бързо да ме отрепи от рак. Преди, ако може, евентуално тя да оцелее. Повече от мен даже, ако е възможно. Да, съгласна е да пуша. Окей, с това. За да може и това. Също. Кой съм аз? Йордан, да. Йордан Стайков. По баща Николаев. Или Йордан Николаев. Пак става. Както и да го погледнеш. Народа. Народ. Йордан. Народ. Николаев. Стайков. United Nation. Господинов. Security. Cancel. Кирилов. Господинов. Стайков. General. Secretary. Както и да го погледнеш. United Several Nations, СНГ, договора за обединението на долу покрай общността на към договора на колективна отбрана, ДКВН, как беше? Данчо, Дани, Донбас. Както искате, го погледнете. Да. Че и шос. Някак си. Шо. Това е за Корнелика. И не само това. И не само това. Остарява положението всякъде. Пред президента се прави все още. За тях гласува ли изобщо някой? За тях казах, че БСП бих подкрепил, когато влязат комунистическите крила. И не защото не са виновници исторически. Знаем и комуните какво, как и защо, откъде идват и цветовете им, и още от Древен Рим, разбира се. Вчера ясно поясних, че Москва е бил и ще бъде винаги третия Рим. Казах ви, Мос на латински е Мохамед. Кве, къде? Просто защото приемат марксистската теория. Това е. Тези са си просто нацисти и тая кучка се чуди как да не само да ми контролира храните в такъв аспект, а да ям това, което е с ГМО, възможно най-много клонирано и така нататък, за да могат тя да си получава хормоните. С проблемите с щитовидна жлеза, мисля, че имаше. Оттам трябва да продължаваме за стоевите и Бойко Борисов, о, той е тапак и той да се укрути малко. Защото какво е на испански? Бой. Гера. Да, Германия. Герито. Доста герганки има. Знам във всичките. И в Нова. И тая. Другата. С моето носле. И където при Кобилкина беше. Всички сте ми ясни. Че и след Меркел не знам как стоят точно нещата. Дали са по-добре или по-зле за Бойко. Дали няма да успее да се отърве и отърси от цялата простотия. Но, да, там са и илюминатите, баварската част. Там си е комунизма. Може пък да се е поизчистило от предателя. Ще видим как стоят нещата в бъдеще, но формулата си остава и девете червени линии без никакво тяхно пресичане нито от моя страна, нито бих се съгласил от вашо, пак ви казвам, готов съм да се махна като искате. Ако го искате, плащайте ми тук едно дялче имам, си заминавам в Йордания, в Дубай или където и да е. А пък вие тук се самоизядете и измрете до дупка всички тапаци. Накрая знаете какво ще ви се последва. Но не, няма да стане с моето
ратифициране на простотията.